Здравейте, казвам се Красимир Ангелов от hankroom.info. В този урок ще ви покажа как да си направите подреждане на колони. Възходящ и низходящ ред. Като се кликне един път в низходящ, един път възходящ и обратно. Не е много сложно. Еми да започваме. Създадох една база данни, която съм кръстил проект, с една таблица с две колони, категории, която има категория ID и категория име. Под категория таблицата има три колони, под категория ID, категория и под категория име. Като тази колона категория са ID-тата на тази таблица. Таблицата продукт по аналогичния начин. Продукт ID, подкатегория и продукт име. Като подкатегориите са ID-тата на подкатегориите. И направил съм и таблицата готова. Не пиша много код сега. Като използвам темплейтната система от миналия урок с маркери и PHP, което да ги управлява. Направил съм един проект, който се казва проект, с директория template, където е нашия темплейт index.html и файла index.php. И имаме връзка към базата данни, извличане на нужната ни информация с този SQL. В случая вземем продукт ID, продукт име, под категория име и категория име от съответните таблици с условия, където под категорията от таблица продукт да е същата като под категорията ID и така нататък. С MySQL Query изпращаме заявката, вземаме резултата с MySQL FetchASOC и имаме един масив с нужната ни информация. Сега ще видим какво съдържа той. Ето какво съдържа. Това е един многомерен масив, като ключа на първото ниво на масива е всеки ред. Второто ниво на масива е всяка колона. Мисля, че трябва да го знаете. Да го махнем, това вече няма да е нужно. Ами, тук с for each обхождам масива и разполагам нужните ни елементи в таблицата. В случая тези елементи, които виждате. С познатия ни метод от миналия урок заместваме маркера заглавие с този string таблица и резултатът е такъв наистина. Имаме таблица, имаме и заглавие таблица. Маркера таблица го заместваме с стринга таблица, който сме го приготвили тук по-нагоре, в който се изработва в цикъла for each. Нищо сложно. Направил съм ги заглавията на всяка колона да са линкчета с URL променливи, те наричаните get променливи, които всички приемат стойността на този маркер T.
за маркер T, който ще приема стойността на примерно на T. Какво да бъде друго? Като T не сме го дали никъде. Сега ще го дадем. Каква е идеята тук? Идеята тук е, когато дойде get променлива, да я вземем и да подредим по точно определен начин самата заявка. Това става с ключовата дума в MySQL order. Точно те не се пише, де? Така може. Order by примерно Product ID. Видим какво ще се случи. Нищо особено. Подреди ги, както си беше ги подредил преди. Обаче ако напишем би трябвало да ги подреди обратно. И така и стана. Еми точно това ще използваме. Създаваме си по какъв начин да го направим. Момент. Помисля само. Така. Ще вземем ключа. На get променливата. С функцията array case. Тук ще сложим string get. Но тъй като това вече е масив, хайде да направим по-нагледно. Окей. Ще приеме стойността на string k от 0. Като вземем ключа, това значи, че вземаме точно тази част от get. Значи имаме вече по какво да бъде подредено. Направим една проверка. If set, като не знаем какво ще дойде, това ще ползваме каквото дойде. В случай ключа на get ще бъде запаметен в тази променлива. Тази променлива слагаме като ключ на get и имаме валидна проверка. Ако имаме так наличен get с определения ключ, ще създадем една променлива order, която ще приеме стойността на order. Само че ще сложа празни разстояния. Ще разберете защо. И ако имаме, как да направим, с 0 и с единица, както работи компютър. Значи, ако имаме get с настоящия ключ и стойността му е
примерно 0, тогава disk, дале, тук не трябва да е тъй. Създаваме една променлива disk, която ще приеме стойността на disk. Така. Я го пиша, ще копна цялото. Обаче ако го имаме равно на 1, променливата диск ще бъде равна на един празен стринг. И вместо да ползваме това, ще ползваме готовите стрингове. String беше order. Точно така. Order. И какво имахме друго? Значи така. Това ще подреди